Линейките бяха прияти първоначално в Централната снабдителна база в Негушево, откъдето започна и разпределението им по формированията от сухопътните ни войски. Централната снабдителна база е най-голямата в българската армия. Тя е напряко починение на командването за логистична подръжка. И като така във всичките материални ресурси, които се получават от централни доставки, първо преминават именно през Негушево. Линейките са Peugeot Boxer, 4 по 4 са. Имат съвременно специално оборудване за оказване на а, медицинска помощ при всякакъв вид на Автомобилите са оборудвани с висок клас апаратура за оказване на медицинска помощ. В момента се провежда обучение на шофьори и медицински специалисти от медицинските пунктове на сухопътните войски за работа с санитарния автомобил и медицинската апаратура.